беше изцелен да има майка. Дали зашит добре? Ще го проверим. Върти, лодката върти той. Развива. Спира, бе. На парашута отивам, бе. Дърпай го в обратна посока. Дърпам го. Сега цена същия. Не 10 и да го хвана за устата, хубаво искам. Макар се умори. Сега демонстрираме риболов на сом. На кльонка. Значи рибата е средно голяма. Рибата средно голяма, ама парашута. Парашута е много голям и ще се навие около него със сигурност. Направо се навихме ни. Навихме се, да. Чакай малко. Върти гребата, другото гребло, молята. Така. Отсъхме на парашута. Добре. Рибата е силна доста. Търпа. Внимай само да не падне телефон. Сега готово. Няма проблеми с парашута вече. Той остана отзад. Дигай площа, снимаш на площадка. Обратно. И така, докъде бяхме стигнали, рибата е силна. За малко да имаме проблеми с парашута, но... Чакаме точно да видим за какво става въпрос. Колегата асистира. Да, рибата е силна. И то доста. Може би минаваме 5-те. Да, този път ги минахме. А дали не 10-те? Въдицата, както виждате, работи добре. Това е първия слом, отловен с нея. Много е силен. Шимано, Speedmaster. Сяца. Изпускаме хури, явно излиза отгоре. Ето го. Така е рибата. Не е кой знае колко голяма. Значи, както виждате, мехурите са от сломчето. Явно е приял с костури, са оригва точно сега. И колегата му играе в чувала отзади. Сега ще си играят двама. Ще станат двама. Искаме да го видим само дали е добре зашит. Дай да го видим. Не можем ли да го видим? Не. Много е силен. Значи имаме тук 12 кг. Не може, много е силен, направо е полудял. Макарите не е задължително да са много големи. Имаме костур с парашута. Дай ли? Да. Ще имаме проблеми. Дупчици. Казвам аз. Не съжалявам. Хубав е сома, колега. Може би минава и 15 кг. Видяхте ли го? Не. Хубав е. Ще опитаме да го хванем за устата. Не, няма 15 кг той. Но е хубав, виж го. Видя ли го? Много видя, не. Ето сега ще го покажем. Вижте го сега, колега. Погледнете сома. Добър е. Около 10 кг. Подивя. Сега. Той е нагълтал добре. Тройките са там. Са отзад обаче. Тройките са отдолу. Не, Петю, не, тройките са отдолу. Чакай малко, чакай. Дай ми ръкавица. Няма да ти дам ръкавица, защото тройката е отдолу. Дай го назад. Чакай, леко. Леко. Той ще откачи. Няма да се откачи. Дай да го хвана за устата. Бе, тройката отдолу ще перне в пръста, ще виж устата. Заби го отдолу до тройката. Колко повече да го дава. Няма страшно, той сега ще каталяса. Да, той каталяса вече. Ето го. Да глътне хубаво вода. Въздух, всъщност. Хубаво забит. Не си го забил. Не е забит. Чакай да извадим този. Чай да извадим. Сега сякаш е забит, а? Да, дръжте. Къде е забит ли? Чай да извадим тройката, аз ще го хвана за устата. Държаш го? Да. Где фаща местната? Няма. Много зверски е забит той обаче.
Супер неприятно. Ага, чакай. Държаш ли? Снимай. Де го фаща за устата, куката отгоре единицата. Така. Извади му канжала. Ага. Няма проблем. Чакай малко сега, стой, не мърдай. Снимаш ли? Не. Ама да, ама че да взема той. Ай, стига сме снимали.